Здравейте, хора! Днес ще ви кажа няколко неща за мен. Ще ви кажа какъв цвят харесвам, малко ще ви опиша моето тяло, какви зеленчуци, плодове, животни. Ето, сега започвам. Първо ще ви кажа това. Аз съм с дълга кестенява коса. Очите са ми зелени, имам унички и съм левичарка. Любимите ми цветове са розово, лилаво, синьо, червено и бяло. Любимите ми животни са котки, кучета, пандички и абсолютно всички, без змиите и гущерите. Любимия ми плод е It's corn! Царевица, ако не знаете. И домати, и красавица. Плодовете са ми доста, аз ще ви кажа няколко. Ябълка, ягодки, диня и тези ще ви кажа. И хора, това е от мен. Ако искате още такива видеа, нека да съберем поне 100 лайка. И като съберем 200 лайка, ще ви покажа, ще правя дракончета и това може да е много след това видео, защото не вярвам, че много ще искате, но да съберем. Обичам ви, чао!